Шаране, аз му видях муцунта. Да, това се струваше, братле. Знаеш кое се струваше? Че аз го фанах. Въдете го като искате. Вой. Гол Шаран. Вой. Що да вземам? Той му се едва майката, бе. Баща го за утягите. Не мога да спрем. Вижте как е басун. Той вие въздух и двамата майката. Да. Ай, сега. Ла. Да, давай. Лодка. Сережка, давай. Давай. Красота! Айде. Айде, научите се. Ну, събույто е в тук. Оха! Ясно ли риска? Риската така ти дава. Той ще му тега майката. Той Райко, това бити бъркачи на сладоледа. Той направо... Абе, брат, пие кафе и ти казвам само чу. Аз се снимам постоянно върти. Аре, кафе, давай. Давай, мога да снимам. Ой. Това е някаква бабичка, какво умаряне, бе? Риба. Риба. Абсурд, ма, човек. Той е дълъг колкото кепа, бе. Дай се пак. Айде, извънка. Малко. Ма сними с нарайчо ли моя? И пак делал. Ну! Давай, Сережка! Водка! Сега става водка, дай риба. Давай риба. Дай го пускам брига. Давам го. Що моря? Искал много то моря.
Типа! Айде да оттягайте. Красавец. Чакай, че не мога да го фане екрана. Красавец. О! Чакай. Красота. Уха! Чакай, аз ще откача. Чакай да откача, вземайте.